Изпуснах момента. Ето, не. Не, изпуснах момента как я качва. Сега. Айде. Качвай, вече не виждам, бе. Чакай да махнем пръстите. Айде ти! Всеки ден на майка му клипове показва. Айде, бе, Ади! Чечица. Браво, момчета! Браво, чакай, че си много близо дошъл. Ама много черен излиза, сигурно има тук нещо за светлини. Митко ми е изкарал на... Ади!